мога да пазя тайни, свързани с престъпления. На кого ще кажеш? На властите. Национална линия за предотвратяване на убийства. 00359. Ти си ценен. Аз напротив искам да отида да се забавлявам. А той точно тук вече е мъртъв. Аз го опях. Искаш ли да го опея пак? Това Чакай е преди да тръгна да го опея още един път, защото може на човека наистина да не му е приятно. Пък и не знам дали още не мърда, не съм много сигурна. Моля те, не дей. Това е опасно. Потърси помощ. Чакай да го опея, ще потърся помощ после. Помени, Господи, душите на Твоите починали и на сладата на Твоя безкрайни Божен живот. Амин. Амин. Сега Помени, побързай мокни! и потърси Мокни! помощ. Помени, Господи, всички Амин. Амин. Сега Дай, е мокни! моментът да Дай, потърсиш Господи, помощ. мокни! Дай, Господи, прошка на и направи вечна тяхна памет. Амин. Амин. Сега потърси помощ. Аз мисля директно да вляза в дискотеката и ако искаш, може да държим връзка оттам. Добре, пази се. Ще се пазя, не се притеснявай.